Impact Drive се създаде, за да запълни една ниша, която липсваше, а именно да помагаме на организациите да са ефективни във вътрешното управление и да успяват в мисиите си. Impact Drive се занимава с това да предоставя индивидуален и организационен капацитет на всички, които се занимават с каузи при нас. Историята идва от мен и още две жени, които по това време работихме в гражданския сектор. И като човек, който 10 години работеше в голяма организация, която имаше поглед към всички каквото се случва в гражданския сектор, идентифицирахме този проблем. Много от организациите работят в режим оцеляване. Никой не знае за тях, а същевременно вършат изключително важна и ценна работа за обществото. Това беше нашия момент, в който казахме: не, трябва да създадем организация, която да се фокусира там и да помага каузите да са успешни. И така да повишат видимостта на собствената си работа, да станат по-популярни сред общностите си, да могат да разкажат за себе си, да промотират каузите, хората да припознаят каузите и дай Боже и да ги подкрепят в един момент. Промяната може да стане сега и веднага, стига да я вярват.